Здравейте! Това е още една част от видео инструкциите на AutoDoc за смяна на авточасти. Включете субтитрите преди да гледате видеото. Благодарим! Инструментите, които ще са ви нужни за смяната. Не пропускайте новите ни интересни видеоклипове. Само не забравяйте, кликнете на бутона Абонирай се и на иконката с камбанка. Ние ще постваме нови клипове всяка седмица. За повече информация, вижте описанието под видеото. Описанието по-долу за линкове към нашия интернет-магазин, откъдето можете да купите резервните части. Помогнете ни да станем по-добри. Оставете ни коментари. Благодарим, че гледахте. Кажете ни в коментарите дали това видео беше полезно. Следвайте страниците ни в социалните мрежи. Ние сме в Instagram, Facebook и Twitter. Всички линкове са в описанието.